Google преименува езиковия генеративен модел BART на Gemini. Новото име символизира еволюцията на модела, който е наличен на 40 езика в 230 държави по света, включително и България. Gemini е обучен на масив от текстове и код. Той може да пише различни видове текст, включително статии, истории, стихове, сценарии, музикални произведения, имейли, писма и дори код за програмиране. Gemini може да превежда текст на 40 езика, както и може да отговаря на вашите въпроси по информативен начин, независимо дали са отворени, трудни или странни. Новите функции на Gemini са подобрена точност. Gemini се характеризира с по-голяма точност и прецизност от BART, когато генерира текст, превежда езици и отговаря на въпроси. Gemini генерира поплавен и естествен текст. Има по-широк набор от функции. Gemini може да изпълнява повече задачи, включително писане на различни видове креативно съдържание. Освен стандартния Gemini Pro 1, Google пуска и платена версия Gemini Advanced, с която потребителите ще имат достъп до Gemini Ultra 1.0, най-новитко и способен съвременен модел на изкуствен интелект на компанията. Gemini Advanced ви дава възможност да водите по-дълги и по-подробни разговори. Gemini Advanced може да ви бъде и личен учител, да ви дава указания стъпка по стъпка, примерни тестове и да води с вас дискусии във вашия стил на учене, може да пише и много посложен и дълъг код, както и да дава идеи и различни подходи за кодиране. Gemini Advanced се предлага като част от Google One AI Premium за $20 на месец с двумесечен безплатен тестов период и 2 терабайта облачно пространство. За да се използва Gemini и на мобилни устройства, Google създава специално Android приложение, което може да се използва като заместител на Google Assistant и ще отговаря на гласови команди Hey Google. За потребителите с устройства на iOS, Google ще внедри Gemini в стандартното приложение на Google за iOS, като ще има специален бутон, с който ще може да се избира дали да се ползва търсачката или Gemini. Абонирайте се за YouTube канала ни Infobook за още интересни новини и полезно съдържание.